Ма се малко паянтова. Тук всичко е паянтово. Добре. Изкупих цялата розова храна, чисто розова в магазина, а Вонстера беше с мен и се нави да снимаме моя първи YouTube клип. С кое да започваме? Кое е най-интересното? Ядене или пиене почваме? Ай, ще пробваме... То май всичко е сладичко. Внимавай, Барби бомбони. Добре, пробвам нещо за пиене. Примерно... това е интересно, майна. Какво е това да видим? Някакъв компот. Не, това е млечна напитка и ягода. Добре, го пробваме. Това клачи ли са първо? Да, до малко. Добре. Така. Добре, ще ги оценяваме трудно от 10, ще ви кажем после кое е най-хубавото. Добре. На теб съм ти подготвила чаша Шрек. Благодаря. Да, ще приемеш ли тази роза от мен? Ще приемеш ли тази? Чаша. Няма да ги сипвам целите, защото... Да, защото ще се напием. Това е мляко, бе. Има достатъчно здраве. Това е топ, между другото. Това е като Данон малко. Да. Сладичко е, много приятно. Това е много познат вкус. Сега трябва да го изпим, за да му изпим другите работи. Не, знаеш ли какво има вкусно? Уния, като бяхме по-малки, бяха много модерни уейви. Да, точно на уейви. Точно на уейви. Същото е. Всички са измамници. Добре, колко смяташ да му дадем? 8. Надявам се да имаме по-хубави работи. 8? Да. Аз не съм толкова впечатлена, просто защото не е нещо вау. В смисъл има вкус на мляко с ягода. 7 от 10. Добре. 7 от 10, защото не е хубаво е, но не е нещо. Айде, искаш да пробваме. Пръщи го. Розови шокотопки. Вонстера каза, че няма да са розови отвътре, аз казах, ще са розови 100%. Сега ще видим. В момента на истината. Да. Розови ли ще са? Няма начин. Казах ти, че са розови. Айде, затваряй очите. Така? Добре. Не мога да преценя. Началото е добре, после става мех. Никво. Това е някакво познато, но не знам на какво. Те са здравословни, може би за два. Началото са много вкусни, но после... Колко му даваме? 4. Да, ще му дам 5. Защото ще му дам... Даже 6 ще му дам, защото са розови. Защото той каза, че няма да са розови, а са розови. Добре. Ай, пак една питка. Да, точно това ми се напробваме. Това аз го кръстих. Това аз го кръстих напитка с вътрешности и всички ми се смяха, защото вътре е с вътрешности от някакъв плод. Че да видим. Това няма да нещо друго. Това е напитка. Личи, бе. Ето. Да. С вътрешности на личие. Няма лим. Аз няма лим толкова много, обаче няма да изпим всичко. Колко малко. Толкова. Тето според мен ще е най-хубавото, между другото, днес. Дали? Да, що ме изкефха. Розовото с вътрешностите? Да. Добре, сега да видим колко ще дадем на... Мирише ефтино. Ти май най-ефтиното тук, между другото. Не, това е. Не беше най-ефтиното, беше по-скъпо от другите. 2,50. Как ще е 2,50? 2,50. Беше май по-скъпо. Верно ли това е 2,50? Да. Ми мирише на 2,50. Според мен е много яко. Мисля, вътрешностите ми харесват. Не мога да преценя. Много сма кефтови. Просто тия вътрешности е топ. Колко им даваш? 7. 7. Аз ще им дам 5. Скромничка, добре. За 2,50 толкова. Толкова. Това иска да пробваме. Желето. Някаква кофичка. Даже знам как го отворя. Кой това е, човек? Стана. Да. О, сега лъжичката. След.
Само не ме прер. Така. Добре, ай стига толкова, Да, защото аз цялата съм в желе. И сега, ако е гадно. Ако е гадно. Минимум поне 6 страда за, Как се вади това нещо, човек? за труда. Майко. Ти ялха. Изглежда ми много гнусно. Нещо, че е розово или просто защото съм цялата вече... как се яде това? Как е това? Я? Малко бях старала, майко. Не мога преценя. Ти до... Ужасно. Това дори не мога... какво е това вътре? Тук има някакви странни... Някаква сус. Какво пише? Желирана чашка. Че едва ли ти не познат парите. С кокос. Това е Какъв кокос. кокос, бе? Това бялото е кокос. Окей, така е. 5. Само интересно е. Не е гадно. Не мога да го разбера. Това кокос ли е са? Пише кокос, ама това Не. истински кокос ли е или желиран кокос? Не е истински, със сигурност. Къпни си това. Толкова. 5, даже май му е много. Ще му дам 4. 2. Да, 2. Аз му давам 4 тия. Не знам, че това. 2 от 10. Изобщо да не се чувства, аз не се чувствам вече. 2. Не, избереш. Това е... розова... Пише розова напитка с нар. Извлек от рози 60% вода. Ти българско ли? Мисля, че е българско, да. Я обърне, виж. Ето тук на българско ме пише. Тук ме пише. Обърне. Къде? Ето на българско пише. Не. Не е на български. На китайски. Българска роза с нар от Китай. Знае какво ще ти. И виж пак и той е розово. Розова, да, розова. Не знам дали виждате. Всичко е розово наистина. Сипваме. Айде навън стечето да го почерпя една китайска роза. С нар. Оп. Айде, ще го пробваме. Айде. На здраве. На здраве, на здраве. Ми харесва, обаче има вкус на компот. Да, буквално вкус на компот. Точно компот. В Китай имат компот в картонче. Мисля, от България, какво да е? Добре. Харесва ми на мен, обаче има вкус точно на компот. Добре, 5. Аз ще му дам 6. Добре. Екшън. Пар 2. Продължаваме с ново осветление. Продължаваме с Барби бомбоните, които са на Джели Бели и са с 6 различни вкуса на... Какво е това? На Кътън. Това е дъвка. Дъвка, да. Това е на захарен памук. Ягодово мляко бъбъл ти. Какво е това? Ягодов чизкейк и ягодов сладолет. Добре, сега ще ги. Да, трябва да ги пробваме. Всеки един бомбон пробваме. Добре. Айде, тегли се. Кои ти? Тук сме да разбера какво е. Давай ям. Айде ще познаваме. Мъчи дъвка, Пак твърде бомбон. Дъвка ще. Това е кое? Моето май беше... Не можах да разбера. Не знам. Това е по-светло. Това ще... може би е това bubble tea. Да. Хубаво. Не налагам. Това е ужасно. Аз май... Чай, май също. Ти някакво... Едно от тия двете ще е. Или чизкейк, или сладолет. Що няма толкова тия готините, бе? Те, що не скамят? Няма друго такова. Как няма, бе? Май чизкейк, няма друго такова. Има едно.
Направи? От целия пакет има само 2 от модерните. Но то... Те са еднакви почти всичките май. Да си отвориме нещо, да си пиваме с тези бомбони, защото може би никой не ги е купувал. Другите се ядат вечера, а ние тук какво правим? Ние ядем розови бомбони. Ние се направихме наша вечера. Да. Розова вечеря. Ох, това не мога да го отворя. Я? Тия бомбони, може би никой друг клуб не си е купувал Барби розови бомбони, аз съм първата и те сигурно са от... Съжалявам, това по принцип се случва на мен. Спок. Редовно. Айде. Те е малко воднисто. Я дръпни по-нататък. Че? Това трябва да се разклаща. Ами... Това не знам дали се... този път. Това не знам дали се вижда, ама е добро. Айде, на здраве. На здраве, да. На здраве за моят първи розов влог. Да продължаваме. Добре, какво ще направя? Има още някакви модерни? Има от модерните. Виж, това е по-жълто, а това е по-розово. Аз не намирам никаква разлика между другото. Жълто е много. Да. Виж, вземи си от това. Да, бе. Хубави са, ама... Да. Очаквай, разжарована съм. Смисъл, това са на Джели Бели, Барби розови бомбони и те са всичките еднакви. Да, буквално някаква разлика. Много тъпо. Да. Колко им даваме? 5. Кумаха разлика може и повече. Пробвай едно последно, де да знам. Колко ми даш? И аз им давам 5, човек. Исках да са 10 от 10, ама те просто са 5. Един последен. Извода май от това ще е, че не трябва да вземем розови работи повече. Как ние да взимаме розови работи повече? Ще взимаме. Здравей пак, да. Чашка розов замък. Тя розова. Всичко е розово. Така, лепнем, мазни сме, продължаваме. Розови оризовки. Да бе, това ще е. Имат на 100 грама 479 калории. Много е за оризовки. Да. Ягам. О, изгледа топ между другото, виж. Маля. Добре, я пробвам. Ами, това са Буквално нормална оризовка. оризовка, само че отгоре е с нещо розово. Не ми харесва. Да, хубава. Мъжко, да. Може би бял шоколад с ягода и оризовка. Да, нещо такова. Кой слага шоколад на оризовка, бе, човек? В смисъл, той е с калориите на един шоколад. Той за калориите седи, той слага шоколад отгоре. Много хубаво. Да, това е хубаво. Айде 7. Да, и аз му давам. Аз даже може би ще му дам 8. Бе. Хубаво е. Да, бе. Той бихме го изяли после. Да, другите ще почерпим Веско, че ни даде. Да, за лампата. Ще даде лампа.Италиански оризовки ядеме тук. На скъпото. На скъпото, Не ажда между другото това. Джимек, със има калории. Вон сте, че изпусна вечерята заради мен. Не, тук ме по-добре. Нещо по-добре. Ужас. Махни си го. Не знам. Толкова си бюджета. Храня. Някакви пръчки и някакви... не знам. Това са солети, бе. Да, солети. Поки. Това са модерни солети. Това ще я кажа, модерни сега. Солети с розово. А това какво е? Бисквити с розово. Да. Избирай. Това. Пръчки. Че бяха искаш от скъпото. Да, много ясно. Аз съм на укса. Това има 4... Всичко розово има 476 калории на 100 грама. Каква е тази модерна опаковка и вътре целофанче? Вижте хубаво.
Я пробвай. Те са японски. О. Айде. Не е точно солената. Ми да. Солено с шоколад. Не, тя не е много солена тази солета. Да. Не е много солена тази солета. Даже кич не е солена, между другото. Да, изобщо, в смисъл... Чай ще пробвам наобратно. Да. Но обратно има вкус вече на солета. Нормално. Не е солена, в смисъл на Ма солета... има някаква проста солета. На солета без сол. Да. Модерно е, хубаво е. Готино е. Да. За газариката. Така би си го яла. Да, би си го яла да. да си пусна... Какво да си пусна? Професия бундинка, да си налия едно просеко и да си ям розови солечи. Да, те може. Добре. Аз му давам 7. 6. 6. Да, толкова. Толкова? Толкова. А толкова ти беше мерак за... Не ме очароваха много накрая. Добре. Ей, ти сега между ще спреме много сладко. Да, май да. 100%. Това е турско. О, значи си ясно. Я виж колко калорите. 400 ми колко? 1000. 493. Вонстера най-много си беше харесал в магазина розовите солети. Да. Те най-малко харесаха Аз мене. бомбоните. Накрая... Не купихме лукум, защото всички са яли лукум. Да, накрая... Накрая се върнем за един лукум. Ай. Помислих, че не са розови. Маля, ако не бяха розови. Ако не бяха розови. Ще се върнем в магаза. Розови са, да. Добре, я. Айде. Добре. Ама е беличко. Ма е много хубаво. Да, това е хубава. Ма ще хвана диабет. То мен това, честно казвам, ми харесва най-много. Някакво, да. Ма ще стане много сладко, ако взеш 2-3. Но то всичко друго е. Но това е най-топка цяло. Да те посетя. Ами, турските бисквичи са топ. В смисъл, ние ги бяхме оценили доста, а те са с малини, бял шоколад и... Чизкейк. Това е чак ги взел. 8. Чак повече от 8 не мога да дам. Не е чак толкова добро. Не е чак толкова добро. Знам, аз ще им дам 9. Много ми харесват в сравнение с всичко останало да. Добре, да. Са топ. Мини, да. Значи на коктейла, на млякото дадохме висока оценка. На вътрешност. И на вътрешност. Вътрешностите са добри. Ти ми харесва края долу. Да. Ти си фен на вътрешностите. Да. Абонирайте за още розови неща. Или абонирайте се, за да мога да си купя розов замък. Това им кажа. Кажи, абонирайте се, да мога да си купя розов замък. Това ще кажа аз от Ергена, вижте, купа си розов букус и проси в YouTube от децата пари за замък. Изче, че 1000 лева квартири плащам. Та челасти хората вече и в YouTube навсякъде. Еми те. Ами да си продавам чашите, какво да кажа? Не знам. Ако харесва ти ви розови замък, си вземете от чашката. Или купете си от чаши, да мога да си купам още розови работи. Много тъпо. Не знам какво кажеш. И аз не знам какво да кажа. Чай го измисля. Айде за финал. Ами хора, това беше от нас. Пробвахме всичко розово в магазина. Очаквахме повече. И не знам. Не знам. Не мога да си го изрязал. Можеш го да направиш, да. Дали ще успея? Аз съм малко саката. Можеш. Ако и вие искате чашка с розов замък или чаша с Шрек, може да си купите, ама аз нямам сайт. Я ти скандала, да. И аз ще чата по това, къде го продаваш ти нещо? Вие сте... не си струва да си направя сайт за две чаши, човек. Кажи, ще пишеш в Инстаграм. Аз съм много проста. Но пък съм креативна. Така е, да. Добре. Хайде, втори довол. Камер екшън, начало. Какво хвърляш сега? Добре. Че ще ми е смешно вече. Да.
Добре, хора, това беше от нас. Пробвахме всичко розово, малко сме разочаровани, очаквахме доста повече. Ако вие искате чаша с розов замък или чаша с Шрек, да. Чаша с Шрек. Съботах се вече. И те там ми пеят. Чаша Шрек, Шрек с роза. Аз съм много зле.